Само вие и родителите ви и близките около вас. Вярвайте в това, което искате да постигнете. И много труд. Ама наистина много труд. Но спорта е уникално нещо. В същото време обаче не забравяйте и образованието. Няма как да стане без него. За съжаление, това, което всички чуваме, последните години като че ли не се обръща такова голямо внимание, но също е много важно. От сърце ви желая успех. В спорта и в живота и така.